скромно без брой малки рибки. Сред рифа между коралите има огромни миди, отцветени в електрическо зелено и синьо. Лагуната е развъдник на акули и много други видове. Един уникален подводен пейзаж, незасегнат от човека. Здравей, Майк! Заради теб съм отново корабокрушенец. Човече, това е най-прекрасното място за лагер. Да, много е сладко. Майк Фей е тук от една седмица, за да проучи всички малки острови, които окръжават лагуната. Над водата той открива една съвсем различна картина, която местните растения си съперничат с привнесените кокосови палми за ценното пространство. Интересното при тези островчета е как във всяко от тях са се разселили кокосови орехи. Можем да видим днес тези кокосови орехи какво са се превърнали. Близо до лагера на Майк гнездят тропически птици. Това е единственото място на целия остров, където гнездят тропически птици. Много от тях имат малки, на различна възраст. Удивително е, че можем да отидем толкова близо до тях. Не съм виждал други птици, които толкова да не се страхуват от човека. Майк вярва, че Милениум е приказно късче от миналото на Южния Пасифик. Едно от малкото места на Земята останало такова, каквото е било преди 200 години. Но дори и на Милениум има тревожно свидетелство за човешко присъствие. Тази сутрин намерих тези рибарски куки. Енрик смята, че риболовът е най-голямата заплаха за тази прецизно балансирана система. Определено трябва да направим нещо и да защитим рифовете от унищожение. Островите Southern Line може би са на прага на разработване. Но все още не е късно. Все още има време да защитим тази девствена екосистема. Енрик прави последно гумуркане край североизточната част на Милениум. Скочих във водите на Милениум и, о боже, невероятно! Невероятно! Страхотно!